Здравейте, приятели на телевизия България 24. Вие сте с предаването Желязо и кръв. Аз съм Румен Дечев. Последните дни цяла Европа и целият свят беше под напрежение от провеждащите се избори за Европейски парламент, които могат да променят хода на политическите събития, някои казват и на самата история. Какви са резултатите? Какво реално би могло да се постигне? И най-вече основният въпрос, тази промяна, ще може ли да избегне заплахата от война, която беше надвиснала над Европа? Ето тези проблеми ще разгледаме с нашия гост, политолога Мирослав Попов. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Сега, господин Попов, по обясними така съображения, предпочита да говори по външно-политическата тематика. Ще кажем няколко думи за България. Да, но аз първо така искам да кажа, като наблюдавайки процесите в България, те са много интересни също на изборите, сформирах една сентенция, особено след резултатите на Социалистическата партия. Така ще ви я кажа, вие да кажете дали сте съгласен или не с нея. Господ, когато реши да спаси един комунист, той го прави националист. А когато иска да го потопи до край, в преизподнята, той го прави социал-демократ или демократ, както в Италия. Какво ще кажете? Вие сте човек с така по-висока култура и по... Ще завърна на последната част на фразата ви. Аз понеже много добре си спомням в Италия, в кой момент, конкретно казано под натиска на хората около Бил Клинтън, италианската лява партия се прекръсти на демократическа партия. То беше свързан с един по-старешен замисъл в Америка, идваше от Демократическата партия на Съединените щати, някакси да намерим нашия партньор в Европа, това се не е Европа да намери еквивалента си в Америка, обратното, което просто израз на един американоцентризъм. Така случая не е добър. Аз не съм антиамериканец, уважавам Америка, но това беше непочтенно. Приеха го с мисълта, че сега като сме вече чисто демократическа партия и хората ще ни гласуват, ще ни избират. Нищо подобно. Същите стари гласове си взеха. Понякога малко по-малко, никога не повече. Аз също уважавам Америка, но на Тръмп. Тъй като сега определено имаме две Америки, но понеже така влязохте навътре в историята, това е, много е важно историята да се разбира. Защото, това преди повече от 25 години. Да, защото трудно мога да си обясним днес процесите. Ви казахте на Бил Клинтън, на Демократическата партия. Ядрото около него. Еми ето, днеска тази Демократическа партия, бивша комунистическа, се ръководи от един така активист от групата около Бил Клинтън, Ели Шлайн, който освен това е и така, от ЛГБТ общността. Съвсем демократична. Но, ако две минути да отделим, много е важно, като Путин така в интервюто, както се върна назад, макар че той пообърка малко нещата. Защо стана тази атака срещу този опит за смяна на комунистическата партия и тази насока, тласкането и към либерализма и демокрацията в кавички. И това не стана ли успоредно с унищожаване на старата християн-демократическа партия на Италия? И то именно след като комунистическата партия на Енрико Берлингуер, един голям ръководител, безспорно, направи стъпки към това да формира национална програма и управление заедно с Християн-демократическата партия. Не беше ли това, което оплаши Америка? Много сте точен. Значи, той е точно в този момент, това е малко по-отдавна преди преименуването, нали? Имаше в Италия така известен баланс между християн-демократите, около едната трета от гласовете, и комунистите. Също почти 30% събираха.
И тогава се появи всъщност формулата за историческия компромис. Хора неграмотни от нас, но с високи политически позиции, тук на два пъти последното десетилетие, вкарват израза исторически компромис, без да му знаят нито генезиса, нито конкретното съдържание. Този беше историческия компромис за италианската десница и италианската левица. Той не стана. Междувременно Алдо Моро беше убит, който имаше пряко отношение към изграждането на това разбиране, че ние сме двете големи, велики, големи сили в Италия и ние може би трябва да почнем да работим заедно. На базата на национална програма. Да, естествено, да. Това беше виждането и на Берлингуер, и на Алдо Моро. Сега тук идват хиляди стари, но, не, но съвършенно актуални особености. Аз само едно нещо ще подчертая. 1984 година, 100 години от, т.е. юбилей от свързан с книгата на Джордж Оруел. И по този повод тогава партийният ръководител Енрико Берлингуер, у нас като се каже партийният ръководител, се представяте някакъв много прост човек с много тясно чело и така нататък. От националната практика, по-нова. Да. По-сложна е и националната ни практика. И тогава Енрико Берлингуер пусна една цяла серия от статии за 1984-та. За книгата и за перспективите. Сега, днес, ако има живи хора, още мислещи и четящи, те се понамаляват в България, биха могли да ги издират тия статии, да ги изчитат и да кажат: Господи ме, че той всичко го е предвидил. Не е автора на Оруел, а Берлингуер. Той ги е видял тенденциите. Но ако искате да спрем до тук, да се върнем към днешния свят, новия свят на Оруел, да. Новия прекрасен свят на Оруел. Да, тогава да погледнем съвременна Италия след тези избори. Съвременна Италия е много логично това развитие, тъй като в съвременна Италия през последните 25 години, да кажем, беше създадено изкуствено гнусна платформа на недоверие към нормалните партии. Гнусна. Не мога да се изразя по-мек израз. И в тази рамки на тази гнусна доктрина изплува, иначе не чак толкова несимпатичния ни по-късно министър-председател на Италия, милиардер и така нататък, който левите го мразиха и в червата си. Има причини да го мразят. Има причини, защото той... Берлускони, да кажем. Защото сеньор Берлускони се оказа, че ги бие на техен терен. Той се оказа, че е по-приемлив за италианския работник, който до оня ден е пеел Интернационала на партийни и на частни сбирки. Но не стъпи ли Берлингуер на основата на това опразнено пространство на Християн-демократическата партия? Християн-демократите се бяха доста дискредитирали веднъж и второ това вървеше паралелно с една не толкова тиха и не толкова неразбираема дискредитация на самата католическа църква в самата Италия. Те бяха дискредитирани с една преднамерена кампания. Вероятно, да, и не една, вероятно. Управлявана зад океана. Вероятно, не. Именно защото тази християн-демократическа партия беше тръгнала след Алдо Моро и с Алдо Моро към едни националистически позиции, което ако тя на тази основа беше сключила този исторически компромис с комунистическата партия, то Италия щеше да отпадне от сметките на глобализма. Щеше да стане нещо от типа на Франция на Дегол. Това не всички си осмеляват да го кажат. Моите поздравления, господин Дечев. Това е смело ваше изказване. Аз ще кажа обаче и още нещо. Цялата драма на Италия е следната. Италия е икономически добре развиваща се страна, въпреки че постоянно глобалните институции я критикуват за по-голям бюджетен дефицит или за разни други икономически неща. Не я критикуват за социалната и политика, която между другото и при всички правителства, и това, че той при Берлускони не беше толкова зле. Вярно, че Берлускони позатегна колана по смисъл на неговата си доктрина. Тя е неолиберална в последна сметка, но от неолибералната доктрина Берлускони имаше и така отклонения свои, отклонения от ултраглобализма, за който говорим. И да дам дребната илюстрация. Когато G7
За много кратко време стана G8. Стана G8 на база това, че по инициатива на Берлускони, Русия беше включена в сбирките. Изкараха така няколко години, след което G8 каза, не може с тези, някаква, от някои от тия от военните операции, мисля, че беше. За Украина, след Украина. Така, но не е това толкова важното. Важното е, че Берлускони направил един пробив и вече след неговото така изтласкване от властта си му го върнаха. Още една илюстрация ще кажа за... Значи аз много уважавам италианската левица във всичките измерения. Продължавам да мисля, че убийството на Матеоти 26-та година, ляв, голям лидер, демократичен... По време на Мусолини. Да, така, че убийството на Матеоти е началото на политическия терор, открития политически терор в цяла Европа, не само в Италия. Ако не се абстрахираме от българския случай с там, Александър Стамбулийски. Увисно от Матеоти е знак. Понеже не можем да ви наделеем словесно, ще ви стреляме. Това е. Значи това е сложен въпрос. Не би го, естествено, изразявам лично мнение. Защото самия Мусолини не е причастен и той е... Аз не казвам, че той. Аз казвам, че в обществото е създадена нагласа, която да, почти да очаква едно подобно нещо. Само преди броени седмици нещо подобно се случи в Словакия. Това е вече опита, четири куршума в корема на най-успешния източноевропейски премиер. Най-успешния, не се колебая да го докажа. Мога да го докажа. И то в навечерието на евроизборите? Точно така. Предстоящата промяна. Той бил малко психически особен, този 71 годишния стрелец. Нищо подобно. Той не е особено. Той е нормата за определени десничарски среди, така както те съществуват в Словакия, но и в цяла Източна Европа. Крайен негативизъм, неразбиране на политиката в случая на Фицо, а тя е много успешна. Ами тя е десничарска политика на Фицо, национална. Национална не значи десничарска. За мен е тук, може и да спорим някой ден, но да не го правим сега. Значи, кое е особеността, пак да се върнем на Италия и да излезем от нея? Особеността е тази, че италианската левица, в оне, предния си вариант, а и по епохата на Берлускони и след Берлускони, продължи да робува на едни много силно впили се в нея, условно ще ги нарека, соросоидни виждания. Какво, например, за соросоидните виждания е най-страшното престъпление? Ами той Берлускони, знаете ли, мръсника му с мръсник, преспал с една проститутка, която на 17 години и половина. Тя от марокански происход. Значи да, няма съмнение, човека така е живел доста на границите на морала и малко от другата му страна, ако приемем този термин. Така, и за това преспиване италианската правна система, съдебна система се занимаваше с него години наред. И години наред това беше големия въпрос. Сега ще го осъдят ли Берлускони за това, че е преспал с 17-6 месечна годишната мароканска проститутка или напротив? Което между другото се закръглява на 18. 17-6. Обаче, ето, продължавам. Едно към едно е това, което сега в момента му правят на Тръмп. Да. Не е ли причината в това, което споменахте, че той прокара Русия в G8, да, а след това, че отиде и пи вино с Путин в Крим? Да. На Крим. Да. Как да му простиш на такъв? Да. Добре. И понеже не може да го ударят на чисто на политическото поле, затова го ударят на едно друго, както се казва, на генитална война. Където падне. Но има още нещо, което те не могат да простят на Берлускони, което тук нашата публика не го знае. Точно, не го казват. Точно Берлускони даде път на формацията на Джорджа Мелони. И тя беше при него, в неговото правителство, министър на младеща. Значи, биографията на Джорджа доста интересна. Там има няколко многозначителни такива факта. Нали, самото начало. Аз съм Джорджа, аз съм майка, аз съм италианка. И това е сега, когато спечели изборите. Така. Сега, това, което... А по-рано беше Мусолини най-великият политик.
Това, което мен лично ме въздържа, или доста ме въздържа от тази дама, е следното, че тя отраснала в една доста прокомунистическа среда. Е само бащата. И се е отделила. Сега там има и семейни някакви раздели, да, и така нататък. Но майката е стар член на социалното, италианското социално движение. Даже не знам дали не е била от преди войната също свързана с... Не съм изучавал, честно казано, биографията на Джорджа, но това, че бащата е бил много с изявени леви убеждения, това го зная веднъж. И второ, това, че тя на 15 годишна възраст вече е осъзната така като враг на тези от италианските комунисти. Враг. Да. Ходи по нощите, лепи позиви, нещо, което тукашните демократични момчета и момичета не могат да си го представят как се прави. И така заявява позицията. Значи по някакъв начин тя се изградила такава. Тя е крайна десничарка. Нейно си право, аз това не го оспорвам. Аз оспорвам нещо друго. Да кажем все пак, че това е партията наследник на италианско социално движение, да. Което беше направено от няколко млади активисти на партията на Мусолини. И се свързва... След войната партията на Мусолини също е разпусната, както и, примерно, Национал-социалистическата партия в Германия. Правят нова партия, за участват в изборите. Да. Точно това. И тя е активист на тази партия. Значи, за мен въпросът не е биографичен, не е кадрови, даже, ако го кажа. За мен въпросът е, кои са уния концептуални пунктове, които Джорджа така успява да хване удачно на време. И да привлече И да увлече след себе си. Защото харизматични оратори в Европа има достатъчно. Да. Не е. И в Италия сигурно не по-малко. Тъй, че този е въпроса. Сега много хора в момента, на база сегашните избори, които ушким коментираме в момента, казват, че това е една консервативна вълна, която обаче не се е случила до край. Тоест, тя е само намекнато е за нея. Само е започнала. Така. И аз сега, така се надявам. Разбирам, ви уважавам тази гледна точка. Моята гледна точка е малко по-различна. Ние не си даваме сметка, когато кажем неолиберализъм, какво всъщност се случва с Европа през тия 30 и няколко години. Да кажем, ако вземем даже малко повече от избирането на Маргарет Тачър насам, когато неолиберализма заля. Така, първо източна Европа, после западна Европа. Западна Европа се опъваше доста повече. И разбира се, Рейган и рейганизма като политическа доктрина е еквивалентна на икономическия неолиберализъм в Европа. Мисля следното. Мисля, че при цялата тази доста объркана ситуация, Джорджа Мелони се възползва от съзнателната дискредитация на сериозните политически партии, на така наречените основни политически партии. И тук ми е пряката връзка към България. В България този процес на дискредитация на основните политически сили последните десетилетия върви непрестанно. Толкова ги дискредитират, колкото ги има, докато не ги съсипят. А то има ли сериозни политически? Да, то не е случайно. Особеният случай в България е следния, че в никоя друга европейска държава партийната принадлежност не се схваща с знак минус. Напротив, хората казват, значи има убеждения, има позиции, значи има виждане за света. Точно обратното е в нашата така деградираща България и това не се притеснявам да го кажа. Тя деградира. Тя деградира до голяма степен или заради конструктивни и политически грешки при отглеждането, при развитието на партийно-политическа система, но да се върнем на Западна Европа. Да се върнем към европейските избори и Италия. Защо спечели такъв голям успех Джорджа Мелони, нейните италиански братя? Аз мисля следното. Израза италиански братя е по първите строфи на италианския химн. Тъй, че там националната идентичност много ясно подчертана. Това също е. Той е както за нас мила родина. Ако някой направи партия, то ще бъде същото. И няма да бъде с този ефект. Ние сме доста по, как да кажа, деморализирани като общество, но Италия не е така. Значи мисля следното. Мисля, че тези избори в Европейския съюз, в държавите членки, са началото на една промяна, а не нейната върхова фаза. Тя предстои.
върховата фаза. Преди изборите, няколкото седмици, няколкото месеца особено, се говореше как сега тук ще има една вълна от крайно десни. Много, аз съм ползвал този термин в някакви писания, повече журналистически, не други, но терминът трябва да се прецизира. И това е много ключов въпрос за българския национален дебат. Кое е крайното дясно? За мен е крайното дясно, това е преди всичко социално-икономическа политика в Милтън Фридмановски вариант. Това е, тук е големия проблем с понятията. Да, нека да се развия три изречения. Либералното. Крайно либералното. Значи крайно либералното каза, че голямата социална дистанция между хората е добро, а не зло. Да. Че колкото... Абе, бедните да си знаят мястото, нали? Те затова са бедни. А защо са бедни? Защото са глупави. Да. Това е отношението към 80% от нациите във всяка държава, в която неолибералите са взели връх. Сега, те не винаги ще го изкажат по този начин, но политиката е точно такава. Тя е на неуважение на човека на труда, на обикновения човек. Неуважение. И възможност, колкото се може, каквото може да му отнемеш. Това е разбирането на неолибералните върхушки. Сега, ако това е такава социално-икономически слой, смисъл, то за какво крайно дясно се говори днес на Европа? Около 1 май и веднага след това имаше една сбирка на големи, от гледна точка на официалните позиции, европейски социалисти, големи, така, да. Най-високо равнище, председател... Станишев и така. Не, без, той не е, от неговия не е поканен. Тип. Да, от този тип. Зам-председателите на ПЕС, зам-председателите на различни там институции, свързани с партията на европейските социалисти. И те приеха една декларация, тя е интересна и неприемлива в много отношения, или поне в някои отношения. Значи, те там поставят така големия въпрос. Никакви връзки, никакво сътрудничество с крайната десница. Така формулирано, аз бих го подкрепил, ако го взимам в негови абстрактен смисъл. Крайното дясно е крайно дясно. В смисъла, който обяснихте. Така, но те нямат предвид това. Те имат предвид крайното дясно, смисъла, че алтернатива за Германия и партията, с която се свърза с госпожа Люпен, те са крайно десните. А те са крайно социални. Айде да не кажа крайно социални, но те имат своите много силни социални платформи. И тук крайното дясно в представите на върхушката на ПЕС се разтърси по линия на против мигрантите. Тези, които са против мигрантите. Така, те са крайно десните. Против ЛГБТ-тата. Да. И против... Против СЗО и неговите така манипулации. Там и малко по-сложно, но това. Тези, които са крипторасисти. Против зелената сделка. И преди всичко против зелената сделка. Значи това разбиране на върхушката на партията на европейски социалисти у мен поражда много сериозни съмнения и възражения. Съгласихте ли се тогава с моята сентенция, че когато Господ иска да накаже някого, от комунист го прави социал-демократ? Запазете за себе си, интересна, парадоксална тази мисъл. Иначе аз би ги формулирал. Ще го иллюстрирам с още един пример. Но уважавам ви на хорчевостта. Сегашния Столтенберг на НАТО генерален секретар. Някогашен работнически водач. Да, и заместник-председател на младежката секция на Социалистически интернационал. Да, на работниците. Първо в Норвегия. Той е социалист, който се е борил за мир. Да. Така. И може би и сега се бори на особена платформа. Да. Както беше казал, много стар и досаден сигурно анекдот. Така вика, борба за мир ще почне, че камък върху камък няма да остане. Нещо такова. Между другото, европейските леви партии се подведаха. Много лошо по повод на войната в Украина. Моето разбиране е такова, без да сте ме питали за него, е, че в един такъв конфликт няма невинни. Всяка от двете страни има своите отговорности и вини. Всяка от двете страни.
За мен, знаете, може би не са еднакви отговорности. Да, не, аз само ще вмъкна, че аз много се замислям по повод това конфликт, дали вината не е в трета задкулисна страна, която дърпа конците и на едните и на другите. Много е възможно да сте прав, но аз тук ще върна в исторически план и не го казвам за пръв път в телевизионно студио. Все пак в корена на този конфликт е идиотския начин на разпаряне на някогашния Съветски съюз. Сигурно е трябвало да се разпори. Сигурно е трябвало, че част от републиките да получат независимост, дали всички не знаят. Беше геополитика и беше естествен процес на разпад на една... Е, тук не съм съгласен, че бил естествен такава процес. Такава общност... Никак не съм съгласен, че е естествен. Добре, това е друга тема. Целенасочено, проведено, много добре, разбира се с... Това да има основа, иначе... Да. Но, нека да се върнем тук, да завършим с Италия, защото има много други страни. По отношение на тази война, каква е позицията на сега управляващата коалиция, начало с Джорджа Мелони? Тя си позволи не много остри изказвания, близки до израза Украина трябва да победи. Близки до този израз. Не същото, но близки. А като действие? Като действие не съм чул Бог знае какво. Но не е като Емануел Макрон, който иска да прати 2000 души, той като един Наполеон четвърти. Да. Така, аз с голяма, така, с широка усмивка, да не кажа нещо по-солено, посрещнах неговите изказвания за изпращането на въоръжени сили на целия Европейски съюз в Украина. И веднага беше париран от италианския министър на външните работи. И от други. Даже и от американския президент се разграничи от тия му приказки. Понеже сега говорихме днес за Италия. Днеска чух прелюбопитното разсъждение, че той се, Емануел Макрон, се интересувал от поста, от това кой ще прави външната политика на Евросъюза. Демек, аз съм един възможен кандидат. Така го разчетах изказването. Ами добре, вие направихте естествения преход към другата, изключително важна от гледна точка на мира страна, с оглед на тези промени, които станаха сега във Франция. Той загуби катастрофално. След като си се гаврил, това е меката дума толкова време с госпожа Люпен, което не е моя политически кумир, но една и тя не успява винаги да улучи вакса, да казвам на жаргон, но тя го бие два пъти. Два пъти по-големи са и гласовете, че даже и нещо отгоре. Защо? И тук трябва да дадем отговор на френския въпрос. Как изглежда френския въпрос сега 2024-та? Моля, колегите, пуснете кадрите с Жордан Бардела, който всъщност е този, който изнесе битката срещу Макрон. Ето го малото момче. Той е само на 27 години, а вече оглавява Националния събор, както е новото име, сбор, или стария национален фронт на Франция. Докато госпожа Люпен се оттегля за последна такава битка за президентския, следващите президентски избори. Фамилията Люпен води тази битка за президентския пост вече повече от 20 години. Повече от 20 години. 92-а година, 90-те години на началото вече са били изявени като кандидати за фамилията. Бащата, голямата бащата личност, Жан-Мари Люпен. Сега, тук да си кажем три приказки за госпожа Люпен. Те ще бъдат предимно позитивни. Значи, тя, госпожа Люпен, също е един не толкова устойчив в вижданията си човек. Устойчив е в основното разбиране, че все пак за Франция най-важното са интересите на французите. Абсолютно правилно. Във Франция най-важното интерес на французите, в Америка на американците, в Русия на руснаците. Само за България не е така, но то друга тема. От тук следващата изтъпка, че най-важно за Франция е мира. Да не бъде включвана Франция в никакви такива военни конфликти. Това е много важна нейна позиция. И от тук следва така доста
как да кажа, озадачаващото, неадекватно поведение на Емануел Макрон. Този човек не само ще си отиде от властта, от Елисейския дворец, този човек ще бъде доста руган след това. Той се хвърляше от тема в тема. Между другото, аз съм занимавал много внимателно неговите писания и изказвания по повод на исляма. Той преди да влезе в най-голямата политика, изкара 2 години в един институт като изследовател и проучва френския ислям. Не е единствен, не е измислил той... Ма това успоредно с работата му като банкер при Ротшилд. Успоредно. Да. Не е напуснал. Не го е измислил той това, други са му го потвърли, но той разработва и публикувал някакви неща от своя име. За това, че Франция се нуждае от един френски ислям. По аналогия, не е за мен и за вас, а за предното поколение, да кажем, те си спомнят, че във Франция някой френски деец на левицата е бил казал, че социализма във Франция ще е социализъм с цветовете на Франция. Макрон взима това нещо, преобръща го за отношение на ислям. Какво ни казва, освен това, Емануел Макрон? Той ни казва, че вече сърце не трае, всички на оружие, искаме да воюваме, да я разгромим тази източната империя, което е най-малкото социално неадекватно. Да, но все пак има някаква мотивация. Каква е тя? Значи, той, според мен, българската дума е подкукуросен да ги прави тия неща. Тоест, той е поставеното лице. Така, той е поставено лице това веднъж. И второ, той си мисли, вероятно не неправилно, че в условията на този Европейски съюз, който последните десетилетия всекидневно се инжектира с русофобия, всекидневно, в големи дози, това е една печеливша позиция. Колко си по-русофоб, толкова с повече шансове за политическа кариера имаш. Нещо такова ще да е. Тоест, нищо общо няма днешния европейски политически елит с, да речем, европейските политически елити от епохата на Хелзинския процес, да кажем. Това е 75-та година, те са цяла плеяда от европейски лидери, които показват адекватно разбиране на проблемите. Един пример. Тоест, хората, които разбират, че ние сме на нашия континент и ние трябва на нашия континент, едните помни така мислят, другите по-иначе, трябва да живеем заедно, да работим заедно, търгуваме. Ако трябва да си обменяме стоки и идеи, да. Това е гледната точка на европейските лидери. Нека си ги бяха изпуснали, тогава имаше личности там, се бяха утвърдили, както във френската, така и в немската политика. Сега обаче ги изметоха. Полека-лека ги изчистиха. Така и се стигна до едно много шантаво развиране на Европа, което намираме израз в миналите евроизбори. За да можеш да кажеш, че си готов за сътрудничество с Русия, например, за да можеш да кажеш, трябва преди това да си проклинал Василий Блаженни, не знам колко десетки пъти, тогава би могло да бъдеш допуснат. Това е сбъркана политика. Изобщо общата ми оценка за тези минали европейски избори, че това бяха ни доста объркани избори. Доста объркани избори в една доста объркана Европа. Така, нека да минем към Германия, понеже времето напредва от Франция. Франция, да кажем само, че в крайна сметка Макрон взема едно решение, което учудва доста коментатори, да се проведат нови парламентарни избори. Вследствие на този голям успех на Люпен и на младия Бардела, и на цялата партия, и на френския народ, да кажем. Но ще седим внимателно, той никога не прави така грешни стъпки от неговата позиция. Ще има там, тук има някакъв капан. Говорим за Макрон или за Шолц? За Макрон. За Макрон. За тези избори, които той обяви, което предполагам, че ще търсят едно ново парламентарно мнозинство около него, защото той е острието, което трябва да започне войната. Тези, които са го поставили там, няма да се откажат така лесно. Но минаваме на Германия. Германия процес е не по-малко интересен.
Сега имаше едни такива леко провокационни изхвърления за мащабите, силата и влиянието на Алтернатива за Германия. Те бяха направени няколко месеца или 2-3 месеца преди изборите. Изглеждаха някаква степен достоверно. Те не се случиха в този си мащаб. Значи безспорно, че Алтернатива за Германия прави голяма крачка напред веднъж. И едновременно с това е верно почти същото, но с обратен знак, че Алтернатива за Германия не направи този успех, който можеше да направи, ако беше разгърнала адекватната си пронационална кампания. Там битката обаче още по-жестока, отколкото във Франция. Там притискането на една алтернатива на национална партия, каквато се оформи Алтернатива за Германия, е изключително жестоко. И точно тук преди няколко месеца бяха организирани тия... Също каквото в Словакия. Масови протестни митинги. Същото, което в Словакия. Значи ще ги натискат тези алтернативни политически лидери, дано да не почнат да ги стрелят. Вижте какво се случва с Германия, което две особености има. Значи, втората особеност, е, че на тези избори се появи една нова, по-скоро лява, по-скоро антимигрантска партия, от хора, които се поотцепиха от някоешната партия Ди Линке, левицата. Левицата взима 3%, а новата партия взима 6%. Сара Вагенкнехт. Сара Вагенкнехт е едно светло и перспективно лице в момента на европейската левица. Аз продължавам да мисля, че Робер Фицо да е жив и здрав, да се му приключат, така се каже, медицинските проблеми. Няма да е бързо, няма да е скоро. 4 корешима в корона, повтарям го. Леко не се възстановява. Не, мисля, че всичките не са влезли. 4 пъти стреля. 4 пъти в корема. 5 са изстрелите всъщност. Но 4 са в корема. Така, но какво е... Това, което за Словакия ще бъде Робер Фицо, Сара Вагенкнехт няма как да е същото за Германия, но тя ще бъде много силен глас в Европарламента. Та нейното значение е срещу войната. Това, че тя е срещу подпомагането на Украина за мир и... Някои наши хора тук в България, особено политпропагандисти, от татък политическия център, да кажем, игнорират дребни факти от биографията на Сара Вагенкнехт. Например, че тя е автор на 11 или 12 книги. Социално-економически. И че е иранка по происход. Полуиранка. Бащата е иранец. Бил е член на тогавашната иранска лява партия. Пристигнал е в такъв мигрантско състояние. Това е по-скоро през едни, ще ги кажете, съветски или кремълски мрежи да се разпределят част от мигрантите от репресираните общества. Оженил се в Германия за хубава германка и ражда му се хубава дъщеричка да и на третата й година, тя не го помни, си прибира някакси партакещи и някак се скрива като оная род. Оня род мъже, които така, не поемат отговорност. Но мисля, че прекалено много внимание отделяме. Все а, те първо ще отделяме повече. Не, няма такъв потенциал. Въпросът е Алтернатива за Германия. Там имаше един голям скандал. Колеги, може ли снимката на Максимилиан Кра? Ето го, това е човекът, който водеше листата на Алтернатива за Германия. Най-популярният от дейците на Алтернатива за Германия. Реши да направи впечатление, да каже една необмислена приказка. Направи я необмислената приказка. Какво каза? Каза, че не всички от СС са престъпници. Нещо такова. Да. Добре, вие как смятате? Цивилизацията е стигнала до едно равнище, в което казва, че никой не може да бъде обявен за престъпник без надлежен съд. Има решение и те са на ООН и на Нюрнбергския съд. Не може да има колективни. Значи вината е индивидуална. Организацията СС е заклеймена като престъпна организация. Добре. Колеги, може ли на Гюнтер Грас портрета? Ето го. Едно от големите имена на европейската велико култура. Велико име Гюнтер Грас. Носител на Нобелова награда. Да. Пацифист. Пацифист, да. Човек, който се бори за мир.
И на 17 години доброволец отива в СС, което когато го призна, те щяха да умрат там начало с Меркел и се чудеха какво да правят. Този човек престъпник ли е? Неговия роман «Теникения барабан». Аз съм чел и другия произведения, по-преди на Гюнтер Грас. Много го уважавам. Много преди да стане Нобелов лауреат, между другото. Имам и някакви семейни причини да е така. Сега, Гюнтер Грас има цяла серия от негови изяви, които го правиха част от съвестта на днешна Европа. Именно. По повод на цяла серия от конфликти, Ирак, Югославия. Газа. Газа сега последно. Значи тогава още той беше казан и беше заклеймен като антисемит, защото каза, че израелската армия избива деца в Газа. Не, не е лъжа. И ги заклейми. Да, не виждаме лъжа сега, че това е. И ето, затова искам да кажа, много тия категорични левичарски не са левичарски, оценки. Не са левичарски, извинявайте. Да. Те в някакви времена, говоря за 44-та, 5-та, 6-та, 7-та, 8-та, 9-та година, те са така общо цивилизационни. Абе, на победителите. Съпоставяме мнение. Да. И ни е интересно, и ни е приятно, надявам се, и на зрителите да им е интересно. След този период започва един тих процес на така преформулиране, игнориране на едни факти за сметка на други. Имаше едни биографични филми за Хитлер, които получиха следната рецензия. Звяра се оказа нервен чичко. Много имате точно предвид за краха на Третия райх, да, което беше по биография, спомените на неговата секретарка. Така, значи, спомням си тези оценки, много са достоверни. Значи, опита да се реабилитира хитлеризма е нещо доста скандално само по себе си. Добре, нека да приключим с това, защото имаме още две минути с тази тема. Много бързо мина да, часа. Когато са интересни разсъжденията, фактите, времето минава бързо. Вършваме се пак в Италия. Имаше, не знам дали сте забелязали, едно решение на италианския съд, който оправда тези младежи от партията на Мелони, на Джорджа Мелони, които и всяка година излизат с римския поздрав. И те бяха подведени, трима човека бяха подведени под отговорност и съда ги оправда и мисля, че имаше и решение на Сената по този въпрос. Тоест, реабилитиране вече римския поздрав, защото той е римски поздрав. Той не е... Да не се правим, че не разбираме за какво става дума. Нали? Да, те много да, добре разбират. И затова, затова ги съдят. Те не ги съдят за... Сега, този начин на представяне на историята на 20 век, при кой... за мен много по-достоверен филм за историята на 20 век. Да речем филма 20 век, сега си спомних. Който... Той беше на Микеланджело Буонаротти или беше? Не, Микеланджело, не. Така, Бертолучи. Бернардо Бертолучи. Да. Значи филма, между другото, е гениален. Би трябвало да се абсолютно пуска всяка година поне поведнъж. Съгласен съм. Но идеологически, левичарски. Сега, за мен това не е оскърбление. Това е въпрос на... Там едно дете имаш, което влиза се напушка. Да живее Сталин. Никой не смее да това да е каже достоверна преценка, достоверна картина на едно близко и прелюбопитно интересно минало. Следната трябва да е разликата. Последна дума. Да. Свършва нашето време. Едни объркани избори, които произведаха един не особено ориентиран парламент, който ще се чуди в каква посока да тръгне. Ще тръгне по посоката на големите пари и голямата власт и по този начин ще се самодискредитира постепенно, не бързо, години наред ще минат. За мен е една надеждна стъпка в правилна посока. Уважаеми зрители, имахте удоволствието да чуете политолога Мирослав Попов. Надяваме се, друг път ще продължим нашия интересен разговор. До нови срещи!